Добър вечер, дами и господа. Казвам се Циляна Циянова. Благодаря, че сте тук тази вечер и ми давате възможността да ви представя една марка, за която имате отговор достатъчно. Adidas. Фирмата Adidas е названа на името на нейния основател Адолф Даслер. Фирмата е основана в Южна Германия и е първият по големина производител на спортни стоки за всички времена. Адолф Даслер и неговия брат Рудолф започват да му изкурят обувки, но по-късно те се разделят и създават две фирми. Първата е Adidas, втората Puma. През 1936 година Белгия е домакин на лятната олимпиада. Каква по-добра възможност за Adidas е да рекламира своите спортни обувки? И така той създава обувки за американската звезда Джеси Оуенс, с които атлетът става шампион в 4 дисциплини. Марката Adidas става световно известна с победата на немския отбор по футбол на световното първенство през 1934 година в Берн. Adidas е първият предприемач, който използва спортна реклама, за да привлече вниманието на обществеността към производството. Активно сътрудничи с спортистите, т.е. трябва да се изведе за всяка спортна дисциплина обувки. Но за съжаление, той умира и го наследява сина му Хорст Даслер. Той организира рекламна кампания на Олимпийските игри в Мелбърн, където всички носят спортните обувки с знака на Adidas с трите ленти. 50-те години бележат увеличение и разнообразяване на продуктовата гама. 80-те години се характеризират със съвършено нова социална, икономическа и технологична среда за Adidas. Но за съжаление, той умира и компанията започва да продава акциите си и контролният пакет е закупен от Бернард Тапи. Най-успешната година за Adidas е 1996, когато корпорацията реализира главната цел да бъде най-добрата спортна фирма в света. През 2000-та година Adidas е победител в номинациите за рекламна кампания на годината и е включен в GGCI. През 2000-та година Adidas има още нови постижения. Фирмата разработва нови продукта за 6 вида спорт. Лека атлетика, тежка атлетика, колоездене, фехтовка, борба и плуване. Най-атрактивен става костюмът за цяло тяло, който е изработен специално за Ян Торо. Днес в Adidas има 3 отдела – спорт перформанс, спорт естаж и спорт стайл. През 2003 година Adidas бележи рекорд в печалбите, въпреки сложните пазарни условия. Чистият доход е 14% и достига сумата от 260 милиона евро. През 2005 година Adidas използва революционна технология за усъвършенстване на футболните бутонки. Пазарните позиции се разширяват след като сключват договор с NBA. Следваме се 165 000 компании в света, Adidas получава званието предпочитан работодател за 2009 година. През декември 2009 година в Кейп Таун Adidas представя новата стопка Jabulani, официалната топка на световното първенство по футбол в Южна Африка. Колекцията Adidas съдържа иновационни модели, създадени с любов и грижа, чисти линии, изящни форми и изключителна елегантност. Материите обезпечават комфорта, дрехите са почти безшевни. Adidas е един от специалистите в производство на спортни облекла и стават един от водещите производители на спортни екипи. Те са водещи позиции в производство на аксесуари, чанти, портмонета и най-вече часовници. Часовниците на Adidas са направени от висококачествени материали, имат неповторим дизайн и много труден за имитация. Adidas създава часовниците с уникалност, много стил и вкус, предназначени за усилени тренировки. Запазните фирмени марки на Adidas са популярните три линии и логото с трите листа, което символизира олимпийския дух, който заединява всички континентални площи, защото Adidas не е просто стил, Adidas е начин на мислене. Благодаря за вниманието.